покажа на масите. Ти какво би направил? Ще ти покажа. Животът. Хората. Един въпрос, който ги управлява. Защо? Търсим отговор в космоса, но откриваме само сфери, обикалящи сфери. Търсим отговор в себе си, но откриваме само сфери, обикалящи сфери. Съвпадение? Помислете. Погледнете в състъка. Не ви ли прилича на осмица? И ето, завъртете го. И какво става? Безкрайност, тайност. Природата ли ни ръководи? Математиката? Унищожителя! Нинджа Джордж, Нинджа Джордж! Полковник, Трябва да ни помогнеш да средим злото. не мога. Обещал съм си повече никога да не вдигам ръка. Но Нинджа Джордж, доктор Скука е те уловил сестрата и Нинджа Джорджина. Добре, но трябва да тренирам. Аз съм готов. Да, така. Нинджа Джордж обиколи света, който беше пълен с опасности. Срещна гигант и трябваше да го срази. Хая! После срещна дракон и трябваше да го срази. Хая! И след това срещна жена, в която се влюби. Но не беше емоционално готов и трябваше да я срази. Хая! Вината не е все в мен! И после стигна в злия замък на доктор Скука. Върни ми сестрата! Тан-тан-тан! Полковник! Бил си ти през цялото време! Да, подлагах се да дойдеш тук, за да те победя. Но защо не ме нападна преди да се подготвя? Да се бие! Хая! Не, моля те, не плачи! Знаеш добре, че когато ти плачеш, плача и аз! Какво ще направим? На финала трябва да скочим през прозореца! Трябва ни друг край! Съжалявам, че те накарах да се почувстваш като втората най-добра нинджа, докторе. Не, Нинджа Джордж, аз съжалявам, че бях такъв малък зъл егоист и да улових сестра си. И двамата научихме, че да изразяваме чувствата си е по-добре, отколкото да се бием. Ура! Нека щастлив край! Как да извадя касетата? Червения бутон! Сериозно? Червеният не е виждаш? Ще се изваждаме! Добре, нямам търпение да го гледам.